Айде. А така, мами, танцуваме. Абреки бой. Айде танцуваме. Абреки бой. Абреки бой. Абреки бой. Ах, ти ще ти изям. Ама ще ти изям. Сладоранка. Ма кажи, как мога да идвам от лекар, от ваксина и така да се смея? Да не са ти сложили нещо смешно в инжекцията? Нещо смешно ли сте сложили в инжекцията? Хей!